Важно е да имаме базисна ориентация за медийната среда, за да можем да взимаме решения с кои медии да се свързваме и дали да приемаме покана за медийни участия пред тях. Подходите към недружелюбни медии могат да бъдат различни. Някои активисти, организации и групи изцяло отказват да взаимодействат с тях, докато други активно търсят начин да засилят гласа си в такива медии, в опити да достигнат до по-широк кръг от хора. Независимо какво решение ще се вземе в тази насока, важно е това решение да е обмислено. Обмислена трябва да бъде и стратегията ни за взаимодействие с недружелюбни медии или журналисти, ако вземем решение да си сътрудничим с тях за медийно отразяване. Все пак съществуват много медии и журналисти, които имат чувствителност по проблеми, свързани с правата на човека, или най-малкото са склонни да осигурят безпристрастно отразяване на наши проблеми или инициативи. Да се опитаме да ги изброим тук би било много субективно и неточно упражнение и въобще невъзможна, пък и потенциално опасна задача. Все пак бихме посочили два инструмента, които биха могли да се ползват като ориентир, с много оговорки, за професионална медийна работа. Това са Етичният кодекс на българските медии и Асоциацията на европейските журналисти в България. Вижте повече за тях и как можете да ги ползвате под видеото.